Здравейте, приятели! Накратко ще ви представя за Луната, която е в последна четвърт, лунните аспекти до вторник и за ретроградния Марс, който предстои декември месец. И така, този петък лунното светило е навлязло в последната си фаза преди новолунието на 1 ноември и до тогава не дава зелена светлина за нови начинания. Луната е слаба и с затихващи функции, време за повече отдих и избягване, стартиране на нови опитности. Освен ако не искате да отидете на фризьор и косата ви да расте по-бавно, разбира се. През целия петък сме подкрепени от огнената енергия на знака Лъв да бъдем по-фокусирани върху творчески занимания, време за забавления, игри и разговори с децата. Спортните събития и активности също са стимулирани. Интересът към модата, красотата и добрия външен вид се засилва до събота вечерта. А иначе в петък, около 19 часа, дребни спънки от транспортен или комуникационен характер изискват от нас усилия. Събота, преди обяд, непредвидени ситуации ни предизвикват да сме по-организирани, особено във връзка с аварии, електричество, техника, технологии и други изненадващи елементи в часовете около 11. От 11 часа и 3 минути до 18 часа и 47 минути Луната остава без курс, време в което да дадем крачка назад и да не се опитваме да влагаме извънредни усилия. Просто не сме подкрепени. След този час светилото навлиза в знака Дева и така изпращаме лятното часово време и посрещаме новата седмица в педантичните и работливи ръце на Девата. Знакът подкрепя внасянето на повече ред и организираност до вторник. Рутинните дела се придвижват напред с малки, но постоянни крачки. В неделя около 18 светилото активира формиращия се аспект Венера-Сатурн и някакви спънки, свързани с финанси и взаимоотношения, и излизат в епицентъра на събитията. Около 20 часа избягвайте спорове с авторитети като родители, стари приятели или други преки ръководители. По някакъв начин може да се почувстваме изолирани и неприети от любимите хора. Не се поддавайте на негативни нагласи. През цялата неделя властва аспект за психологическа гъвкавост, поради това, че може да бъдем поставени в нова за нас ситуация в битиен план. Тя може да е свързана с лечение, психологически блокажи или медии. Понеделник преди обяд нездрав оптимизъм ни носи на крилете си. Добре е да не прекаляваме в очакванията си. След обед около 15 добри възможности, свързани с покупки, общуване и превозни средства, изникват на пътя ни. Късно вечерта, около 22, някаква изненадваща ситуация е улеснена за бързо и ефективно разрешаване. През целия понеделник още властва аспектът Венера-Сатурн, за който споменах, който изисква от нас да положим усилия поради някакви финансови въпроси, нуждаещи се от разрешаване, идващи от шефове или родители. Романтичните дела са блокирани и срещаме проблеми, свързани с семейни отговорности. Заедно с него си имаме и аспект Марс-Нептун, също активен от неделя. Той облагодетелства внасянето на повече идеалистична и нереалистична преценка в действията ни. Вземаме решения предимно интуитивно, без особено премислене. Този аспект подпомага рисуването, занаятчийството и други съзидателни начинания. Някакви въпроси, свързани с лечение, медицина, фармация и като цяло здравеопазване, може да излязат на преден план. Марс се готви да стане ретрограден на 6 декември тази година и вече забавя своя ход, за да блокира идването на новата енергия и да ни стимулира да работим върху стари, недовършени въпроси до март 2025 година. Но повече за ретроградния Марс ще чуете скоро. Слънчев и красив уикенд, приятели!